Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Започвам с една група от въпроси, цяла тема, която повдига Константин Димитров. И тя е свързана с това, че ефектът от забраната на партии режимите или по-скоро въвеждането само на един режим, всъщност очевидно не донесе очакваните резултати. Мерцедес сякаш станаха още по-силни, защото режима, който работи при тях, е по-силен от останалите, а това, което се очакваше с забраната да стават изпреварвания, да бъде по-интересно, не станаха, защото DRS системите всъщност не оказват никакво въздействие върху или оказват много по-малко въздействие при евентуалните изпреварвания, като естествено за пример са дадени няколко ситуации на Монца и не беше ли по-добре отново да се разгледа предложението за обърнат грид и така нататък. Значи първо Монца не беше добър пример от гледна точка на работата на DRS, специално от гледна точка на факта, че на Монца работата на DRS оказва най-малко въздействие при движението на автомобилите. Плитките крила, когато ги отвориш, нямат същия ефект върху автомобила, който е отзад, в сравнение с това, което има на част от другите писти. От друга страна, да, Мерцедес-та или иначе си имаха предимство в голямата част от квалификациите от началото на шампионата в състезанията и факта, примерно, че не използваха парти мод, не доведе до никакви съществени промени. На някои други писти обаче резултатите могат да са по-различни. Могат да са по-различни най-вече от гледна точка на факта, че, окей, ако предимството е било половин секунда, сега е 2/10 от секундата, Мерцедес пак ще са на първа и втора редица, но ако не играят с режимите, нещата могат да станат, как да кажа, по-сложни от гледна точка на гумите, защото за тях основното притеснение още от началото на сезона са температури, малко тяхното покачване, работата на автомобилите им с така новата аеродинамика е много специфична от една страна, от друга страна гумите. На Mugello, например, се очакваше да има много повече проблеми с гумите, предвид бързите отворени завои, където има едно странично натоварване, но там пък се оказа, че асфалта е от стария тип и всъщност изобщо не товари гумите, така както на някои от модерните писти. И също нямаше така проява на този ефект, който се очакваше от тази гледна точка. Плюс това прекъсвания с многократни с излизания на автомобил за сигурност. Рестартиране на състезанието също нямаше как да видим точно по какъв начин работи цялата тази нова идея за един единствен режим. В квалификацията отново си бяха пред всички останали. И в тази връзка това беше някаква мярка, която според мен в Liberty и в FIA искаха да вземат за намаляване на дистанцията между Мерцедес и останалите. Не проработи до момента, наистина, факт е, но не съм съвсем убеден, че няма да е, че ще абсолютно с нулево значение. Защото и в, примерно, последното състезание на Mugello, не успяхме да видим пълния капацитет на Red Bull. Red Bull в петък, в тренировките, в лицето на Макс Верстапен, трябва да се подчертая, бяха изключително близо до Мерцедес. Значи, в сериите от обиколки, които аз наблюдавах, дистанцията беше около 10-10,5 в темпото в дългите серии. И при едно малко по-добро използване, в едно чисто състезание на гумите, без тези проблеми, които спънаха Макс, разбира се, нещата можеше да бъдат в негова полза. Така, в същото време Red Bull не можаха съвсем да използват някои нови промени, които направиха в колата си, примерно в пода. Настройките им също не се получиха най-добре. И това беше още една пропусната възможност, защото Red Bull можеше тази година да се представи много по-силно в първото състезание в Австрия, на Silverstone в първото състезание, второто го спечелиха. И там има неразкрит потенциал, който може да излезе и да стане по-интересно, ако и с тези забрани, които бяха влезли в сила, ако наистина те успеят да направят колата си така, както
потенциално тя би могла да работи. Иначе, просто за мен това е в някаква степен опит и желание от страна на ФИА да направи шампионата по-интересен. Мисля си, че все още имат потенциал да попроменят малко тази тотална доминация на Мерцедес, която наблюдаваме в момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.